преди време, когато бях в Щатите на една конференция голяма, 4-дневна, там слушах един от лекторите и той каза така, то беше написано, нали, на слайда, че нотила не е революция, нотила е еволюция. Нали? Налага се и просто ние ще еволюираме на едно друго ниво. Явно вие сте пионер в налагането на тази технология. Радва ли ви това? Няма да си представя каква енергия, каква увереност, каква сила ми дава всичко това, с което се взех да правя преди 5 години, а именно решението, което взех да популяризирам тази технология. Ако в един момент всички фермери започват да прилагат това консервационно земеделие, това са данни от доста така сериозни световни организации, за около 10-15 години проблема с глобалното затопляне до голяма степен може да бъде решен. Много голяма степен от въглеродните емисии могат да бъдат вкарани в почвата. Това е нещо, което е интересно, което се вижда по българските полета последните 4-5 години. Тук наистина странното и интересното е, че когато се жене пшеницата, се жене с едно специално приспособление и специален хедър, който събира само зърно. Може да се види даже, че на някои места дори класа е останал. Това е едно от нещата, които ние можем да направим, ние земеделците можем да направим, за да съхраним така ценната напоследък влага. Обработките са нещото, което изпарява страшно много влага от почвата. Значи, давам пример, едно уране изпарява от почвата влага, която се равнява на около 60-70 литра дъжд. Едно дисковане изпарява влага от почвата, което се равнява на около 20-25 литра дъжд. И аз това им казвам, вие сте урали веднъж на пролет, сте култивирали или дисковали още два пъти, което са ви едни 100 литра. Ето аз, примерно, с неправенето на тези операции съм 100 литра дъжд в плюс. Говорим на квадратен метър. Другото, когато жънаме по този начин пшеницата, когато оставим високо стърнище, окей, може да няма, нали, въпросната машина, с която да го направи. Просто да се жъне по-високо. Това нещо също, първо, пази сянка на почвата, второ пък пази и завет. И ние нямаме движение на въздуха, на вятъра толкова близко до почвата, което предотвратява изпаряването на влагата. Така че можем много да си помогнем и до голяма степен това, което се случва, да, нали, съчувствам им, разбирам какво е, в какво положение съм, но до голяма степен нали, са можели много неща да направят, така че това нещо да не се случи. С господин Китев сътрудничеството е повече от приятно. Освен пионер в нотил технологията в България, господин Китев е и един от първите клиенти на нашата компания. С него работиме заедно повече от 7 години, 7-8 години, като на голяма площ от неговото стопанство залагаме именно наши продукти. В момента се намираме в землището на село Казичене, недалеч от София, като в неговото стопанство тази година сме заложили два продукта. Единият е с FAO 290, другият е с FAO 360. Това какво, какви култури? Културата е царевица. Да. Сме разделили по този начин, залагайки две различни фаута или две различни ранозрелости, първо разпределяме риска и второ оптимизираме работата на полето. В този конкретен случай в момента се намираме пред хибрида Кампуни, който е с FAO 360. Той е отворен към новостите. Да, той е отворен към новостите. Ние също сме отворени към неговите идеи и подкрепяме неговата философия. Каква е неговата философия? Неговата философия е насочена изцяло към
възстановяване на баланса в природата и опазване на природата. С тази технология, която той прилага, NoTill, се избягва ерозията в почвата, не се безпокои почвата, което допринася и за възстановяването на нейната естествена фауна. Като човек, какъв е той? Като човек бих казала, че е много приятен за работа. Изключително, как да кажа, търпелив към нас, търговците, а изключително отворен. Приветлив е. Приветлив е, да, приветлив е, вие сами сте забелязали. Да. И е от, как да кажа, на драго сърце приема всякакви идеи и винаги е готов за диалог и за дискусия, за да намериме заедно правилното решение. Тъй като, нали, той познава най-добре своите полета, а ние пък познаваме нашите продукти. И в разговора някъде по средата трябва да се срещнем и да намерим най-доброто за неговото поле. По тази технология не се запалих. Тази технология аз бях принуден да мина. Както 90% от нотиларите по света са били принудени заради това, че са в необлагодетелствани райони, за това, че почвата им са не толкова плодородни, че няма достатъчно валежи, че са икономически вече са били доста притиснати и доста притеснени. Също нещо се случи и при мен. Ние тук виждаме колко камъни има по тези полета. Тук някога са били изкупи, кариера, от която са добивани инертни материали. След това отгоре е засипана някаква пръст, която е някъде около 30 см. По-надолу другите полета, там си естествено, както си е било преди хиляди години, но просто, понеже река Искър е много близко, тук се е разливала и тук има наноси не повече от 30-40 см. Надолу всичко е баласт. А първите години има ли загуби от печалбата и на коя година вече и достига ли се печалбата сравнима с оная, която е по конвенционалния начин? Тук с първия си отговор ще зарадвам тези, които са против технологията и ще им кажа да, има намаляване на печалбата и на добива, но всичко спира до тук. Това нещо се случва с намаляването на печалбата и на добива, когато технологията е неразбрана и не се прилага така, както трябва. Като всяка една технология, тук си има стъпка по стъпка всичко, което трябва да бъде направено. И то не е да направиш петото да го сложиш второ, а пък третото да го сложиш осмо, на осмо място. Тук си има наистина имат много опит. Това не е нова технология. Тя не се е появила преди 2-3 години. Както казах, тя от 50-60 години се развива по света. Всичко при нея е ясно как трябва да се прави. И когато започнеш да правиш, да прилагаш тази технология в своето стопанство, и преди това си се информирал, подготвил си се за нещата, които могат да ти се случат, да бъдеш готов, да знаеш какви промени ще настъпат в твоите полета, тогава въобще няма такова нещо, че падат добивите, намаляват приходите. Напротив, още от първата година се виждат едни по-добри резултати. И това е видно от много мои колеги, които са мои последователи в България. Стопанства, които са, имаме пример, стопанства, които са на една година, на две, на три, на пет, нали, моето е вече на 8. При всички тях, тази година, в която беше така доста сушева, те се откроиха от колегите, които са съседа по поле. Вие сте последвали пътя, който е избрал. Да, абсолютно. Нали така? Да. Той ме запали, да. Признавам се. Какъв характер е той? Дава ли се лесно на трудностите? Не. Не е определено. Той преди известно време се захвана с нелека задача. Когато започна той да прилага в нашето стопанство NoTill,
тогава реши, че трябва да запознае и други хора с... Видя, че има наистина резултати от Нотио, че в нашето стопанство се получава много добре. И тогава пое една не много лека задача, която даже бих казала, че много му отнема от времето за семейството ни, ако мога така да се изразя. Тъй като той се е отдал изцяло на 100% на Нотио и да образова и да запознае все повече земеделци и фермери с Нотио, което наистина работи. Алекса, това като хоби ли ще ти остане или се стремиш да го направиш професия? Ами, вероятно да. Аз се интересувам от много неща. И като цяло нямам все още... Не знам на къде да тръгна, защото ме интересуват много неща. Но може да се каже, че това ще ми остане със сигурност като хоби, защото да имам в... Тоест, да мога да правя това, защото музиката е нещо хубаво. Аз правя всичко с музика. Това си е част от мен. И да мога, защото нали, има хора, които си се харесват музика и си се кевят на музиката и си я служат, но до това да си музикант и да участваш в музиката е нещо страхотно. Мислила съм да се занимавам с това, но за съжаление някои хора казват, че с музика не се изкарва хляб, но все пак аз мога да тръгна на където искам, на където ме влече. Съпругата ви споделя вашите виждания. В началото трудно ли я привлякохте към вашата кауза, да речем? С нея живеем от 10 години. Тя е 10 години по-млада от мене. Когато заживяхме заедно, тя беше на 25. Беше луда глава. Но още от самото начало нея много и харесваше да бъде с мен на полето. Още от самото начало това... да си цял ден след природата, на слънцето, да създаваш нещо, защото ние създаваме. На нея страшно много и харесваше и беше по цял ден с мене. Така че тя е също много навътре в нещата, от гледна точка на всичко, което се случва на полето. На мен ми е толкова добре и толкова лесно и заради това, че аз имам подкрепата и на моето семейство. Те са винаги зад мен, те също са за всичко това, което аз правя. Проблемът обаче е, че последните 4-5 години пък тя се зае с документацията, която не е никак малко и е, така мога да кажа, леко нещастна, че вече няма толкова време и такава възможност да бъде с нас на полето. Основните принципи на нотиотехнологията и на консервационното земеделие е спазването на сеитбооборот. Наложи ми се да вкарам още няколко култури, за да мога да спазвам добър сеитбооборот. Тази година имаме засято 2000 декара просо. Бяхме засяли соя, но пък заради студеното време тя застоя, не се развиваше и я нападнаха пък вече неприятели. И се наложи да я развалиме, да я презасееме с царевица. Понеже пък там са площи НП и нямаме право да използваме никакви пестициди за борба с неприятели. Така че основната култура и най-любимата ми е царевицата. Ивайло, трудно ли е земеделието? Ами, сега аз не разбирам толкова много. Като гледаш баща си, как работи, какво прави? Ами, да,
Трудно си е, защото оставаш рано, лягаш късно, няма събота, няма неделя. Uh-huh. На първо място ти е работата. Рядко ли го виждате вкъщи? Сигурно ви се иска по-често да се бъде при вас. Да. Рано излиза, ние се събуждаме след него. Късно се прибира, вече сестра ми спи. И рядко се случва да има почивен ден или да се прибере по-рано. Ивайло, има ли време тате да ви води на море, на ски, да речем, или на курорт, планината? Ами, време? Да. Намиране? Да. Трябва и да се почива? Да, всяка година не сме били лишавани нито от море, нито от ски. Но трудно е. Трудно се отделя от стопанството. Да. На мен ми харесва, че е хванал истинските неща за земеделието. Че там трябва да си отдаден на 100% и наистина няма събота, няма неделя. И че като има работа на полето, тя трябва да се свърши. Какво са за вас субсидиите? Защото за някои фермери те са само цел. Познавам и такива, за които това е само цел. Большинството обаче не са такива. Большинството от моите колеги не са такива. Субсидиите обаче са възможност за покриване на някаква част от разходите. Това са така, едни готови пари, които на края на годината идват и ти дават една глътка въздух. Сега, за мен това са субсидиите малко изкриви земеделието, изкриви земеделието като бизнес, изкриви начинът на правене на земеделие. Когато разчиташ на едни пари, ти малко по-трудно се замисляш как ги харчиш. По този начин аз така го определям това нещо, че това е така нещо, което ни подлъгва да харчим повече, да купуваме повече. Като казвам повече, имам предвид препарати, семена, торове, по-големи, по-нови, скъпи машини, което всъщност не е това основното, което ни носи парите. Това е другото нещо, което аз осъзнах. Чисто новия трактор, последен модел, не ти гарантира, че ще ти вали и ти ще жънеш. По-скъпият тор също не ти гарантира нищо. Това, че си пръскал три пъти с фунгицид, също не ти дава никаква гаранция, че ще жънеш успехи. Това, че си обработил с чисто новата дискова брана не два пъти, а пет пъти, нали, също не ти дава никаква гаранция. Така че гледаме държави, където данъците, в случая Аржентина за мен е голям пример, там, където държавата е мащеха, там между 15-30% са данъците върху земеделците, в зависимост от различните култури. Те даже като бяхме в Аржентина, ми даваха пример, като видиш по магистралата, че върват три камиона с зърно, един е на държавата. Другите два са на земеделеца. Така че това е държава, където първо данъци са много големи, нямат никакво подпомагане, нямат никакво субсидиране и земеделието е на ниво. Аржентина е един от най-големите износители в света на зърно и това е отговор на населението. Живота на село, фермерството си има предимства, ама хайде да ги припомним. Сега гледам тук кучета, децата на воля играят на чист въздух. Не знам, малката Вики. Разбрах, че през зимата навън спи. Тя е родена на 17 декември. На кой януари? На 3 януари се прибраха вкъщи от родилното. От примерно 15-20 януари, когато вече беше на месец и половина, през деня, когато не е по-ниска температурата от минус 5 градуса, Вики е добре опакована в количката, спеше по 4-5 часа навън. Един хубав сладък сън. Единствено, когато към 5 часа вече се запалят печките и стане
мръсен въздуха, тогава вече я прибирахме. Но дори вътре в стаята тя, както и другите ни две деца, така са, от малки сме ги отгледали, те спът на 18 градуса, което ги прави по-калени, по-здрави, по-малко боледуват. Сега разбрах, че след 2-3 дена ви предстои много приятно събитие. А сега кой ще разкаже? Вие. Да почне аз, ако може, тя ще довърши. Ние живеем с Коти заедно от 10 години. Сега си имаме и трето дете, което е на 7 месеца. Роди се на 17 декември, както казах. Докторите решиха, че ще я оставят там 10-15 дена в болницата. И така че Коледа и Бъдни вечер, те двете заедно я прекараха в родилното. И беше много добър момент тогава. Така бях си останал сам вкъщи и реших, че тя заслужава. Вече ние си живеем щастливо и добре и без брак, и без да сме подписали, и без халки на пръстите. Но смятах, че за нея ще бъде още по-добре, ще мога да я направя още по-щастлива след, нали, и това, че имахме трето дете, нали, да й предложа да се оженим. Така че на 25-ти, когато я посетих в болницата, занесох подаръците, които дядо Коледа беше поставил по телхата, и случайно се оказа, че в една от кутийките имаше годежен пръстен. Как ви поиска ръката? Като във филмите ли, на колене с пръстен? Почти да, нещо такова беше. Е, кажете. Не, бяхме в колата и тя си вадеше кутийките с подаръци и последната кутийка я вади, отваря я, и вътре имаше годежен пръстен, за което тя си почуди какво става. Да. Беше неочаквано. Да, абсолютно, да. Е, сега какво имате си? Шафери? Да. Трима. Имаме си шафери? Да. Плюс едно мъничко. Да, и за нас ние първоначално мислихме нещо съвсем символично. Символично, да. Да отидем да подпишем с децата, с семейството. Но после решихме, че ще си направим една хубава сватба, която живот и здраве трябва да е сега на 15 август на Света Богородица. Ние избрахме тази дата, тъй като това е един хубав празник. Сега се молиме да не вали. Избрахме един много хубав комплекс в Гоце Делчев. Всъщност решението да правим тържество, нали, такова събитие да има, беше за да съберем своите приятели. Последните години всички сме много отрудени, всички сме ангажирани с работата и много по-рядко се събираме и се виждаме. И това събитие го направихме именно заради нашите приятели. Роднини няма да има повече от 10-15 човека, най-близките. Всички останали са приятели. Затова избрахме един комплекс, който е хотел и ресторант, има голяма поляна. Събираме се още от предишния ден там, на следващия ден до преди да почне церемонията в 5 часа. Пак ще бъдем заедно, има басейн, да се видим, да се разговорим. На следващия ден вече към обяд, който иска да стигне. Така че това ще бъде така интересно събитие, 3 дена, на което да се съберем приятели, да се видим и да се повеселим.